Някъде там, в северозападния дял на величествената Родопа планина, под строгия поглед на Елин връх, се е сгушило най-старото селище в Чепинското корито. Каменица, днес квартал на Велинград, родното място на Вела Пеева. Историята на Каменица е дълговечна. Книжовността и просветата в района също. Основно средище на културата и образованието тук е училището. В продължение на 200 години той е изграждало стабилна основа на знания за всички свои хиляди възпитаници. Радка Тотолакова е учителят, който е приял за своя мисия да открие и докаже колко отдавна Каменица е просветно огнище. Като млад историк, мене ме глождеше мисълта, че трябва да има някъде документ кога е създадено училището. И благодарение на така упоритото ми търсене по архиви, библиотеки, успях да установя с статистиката на Княжество България, че училището съществува от 1823 година. Огънят на просветата пламва в двора на църквата Света Троица в Каменица, най-стария православен храм в северозападните Родопи. В началото на 19 век училището е било килийно. Това е една от къщите в Каменица, в която се е помещавало килийното училище. Първия запомнен учител Илин Ждраков, нямаме негов портрет, но от неговите ученици фактически е Илия Поп Атанасов, известен като Поп Топорчо, който получава образованието си при Илин Ждраков, а по-късно става той самия учител в килийното училище. Стойо Ангелов Масларов също е преподавател в килийното училище. Той е ученик на Георги Николов Чолаков, дядо Даскал. В двора на храм Света Троица, където е било килийното училище, днес има паметна плоча за почит към будителите. Тъй като Каменица в средата на 19 век е горяла няколко пъти, постройката също е изгоряла без църквата и училището се е помещавало в различни домове на каменчани, но най-дълго килийното училище е било тук и в Конака, който се е намирал тук зад мен, до построяването на новото училище, Румелийското или Жълтото, както го познават каменчани, през 1881 година. За да се изгради нова сграда на училището, пътят е дълъг. Георги Николов Чолаков създава класното училище в Каменица през 1870 година. Той е и един от участниците в събранието на Революционния комитет в Оборище през 1876. Връзката с Революционния комитет, в който участват Стойо Масларов, дядо Даскал и Илия Поп Атанасов, е Стойо Докумов. Родът му от Провадийско. Образова се в Цариград, след което преподава в манастира Свети Петър и Павел в Баткун. Именно там Бенковски заклева Каменския революционен комитет. След освобождението Стойо Докумов е поканен и идва като учител в Каменица. Изобщо се стремяли каменчани не само да имат училище, но в това училище да преподават и изявени хора. По инициатива на Стойо Масларов и на Поп Топорчо през 1880 година те отиват в Пловдив, тъй като тогава Каменица е към източна Румелия, и се срещат лично с директората, начело с Алеко Богориди. Будните каменчани искат да бъде издигнато голямо училище в селото, но удрят на камък, тъй като румелийското правителство не е предвидило средства за строеж. Толкова е била пламенна речта на Стойо Масларов пред директората, че Алеко Богориди призовава те да дадат от своите средства достатъчно
пари, за да може да се изгради това училище. 50 лири дарява Алеко Богориди, всички останали директори. В църквите в Пловдив, Пазарджик, Пещера са пуснати дискуси за събирането на средства за училището и с 100 лири, фактически през 1981 година е завършен строежа на първото модерно в северозападните Родопи училище. Това е така нареченото Жълто училище. Жълтото училище разполага с театрален салон. В него има и пансион, тъй като в Каменица са се учили и българо-мухамедански деца от околните населени места. В този период училището се е наричало Свети Кирил и Методий. Намираме се на мястото на първото класно училище в северозападните Родопи. В продължение на 50 години сградата на старото румелийско училище, както го наричат местните хора, или Свети Кирил и Методий, е духовен център на целите северозападни Родопи, но увеличаващите се ученици довежда до нуждата от построяване на нова сграда. През 1931-33 е построена новата сграда на училището с името вече Христо Ботев. През 1946 година, след една репетиция за театрална постановка, забравен огън довежда до пожар, който изпепелява из основи старото училище. – 18 години от живота на учителката по история Радка Тотолакова са преминали в основно училище Христо Ботев, Велинград. И до днес тя си спомня за своите ученици и за експедиционния отряд, който е организирала през годините. Няма да забравя, че след всеки голям дъжд децата обикаляха нагоре към Гергьовица и донасяха монети. Тухли, които са от римско време, предавали сме ги в музея. Чувстваха се много горди, като едни археолози, откриватели. Толкова ентусиазъм, толкова много работа, която сме свършили. И за мен най-голямата отплата е, че в днешно време на тези вече пораснали момичета и момчета, които съм им забравила имената, никога не ме подминават. Един от възпитаниците на основно училище Христо Ботев, Велинград, е прочутият художник Васил Горанов. Той е известен с епичните си картини на исторически събития и личности като Левски, Ботев и Вазов. След 36 години за първи път пристъпвам прага на родното училище. Тръпки ме побиха. Вълнението е огромно. Не мога дори да го скрия. Сълзите напират в очите. Сега си спомням, когато бях на 79-та година, влезах за първи път в този коридор. Дори плочките са същите, стълбището изглеждат по същия начин. Ето това е класната ми стая, в която за пръв път седнах на ученическия чин. А това тук, което виждате на стената, е всъщност и страхотен портрет на Христо Ботев от големия български художник Гюдженов. Големият художник, който лично на мен отвори очите за историческата живопис. И в тази класна стая за първи път получих първото си свидетелство за завършен първи клас. Чувството беше невероятно. Със сълзи на очите посрещнахме учителя, който раздаде на всичките деца. Тогава бяха грамоти и пишеше само отличен. За наше голямо щастие целият клас получи грамоти с отличен резултат. Васил Горанов е трето поколение в семейството, което е завършило основното си образование в Каменското училище Христо Ботев. Още моят дядо е завършил в това училище, който е постъпил в първи клас в далечната
1912 година, времето, в което е избухнала и Балканската война. После моите родители също са завършили тук. Това е всъщност кабинета, който аз най-много обичах. Тук, освен класна стая на нашия А-клас, с ръководител Кенана Европова, беше и кабинета по рисуване. Ето това е постановка, примерна, която ние рисувахме, когато имаше рисуване по натура. Това беше и моето място. Тук аз на този чин рисувах. Това беше и моето столче. Обичах големите формати, така че хартията беше скъпа, картона също. И моите родители много ми се караха, когато не използвам по предназначение картона и когато някой от рисунките не се получи, аз я късах. Спомням си дори и петната по масите от боите, които разливахме. Ние бяхме едно голямо семейство. Така се чувствам и в този момент. Като връщайки се в своя дом. На място, от което съм научил толкова много и всъщност място, в което съм закърмен с морал. Научен съм да бъда достоен човек, обичащ и човек, който да съхрани традициите, завещани от предците ни. А това тук е първият ми кабинет по история. Мястото, което получих първите уроци по родолюбие. А това е първият ми опит за маслена живопис. Имахме урок по литература, свързан с Подигото, първият български роман на патриарха на българската литература Иван Вазов, а това всъщност е образа на Боримечката. Разбира се, мисля, че съм бил 4-ти клас, когато рисувах тази картина. Доста е наивна, но все пак това са моите детски представи и видимо е, че съм срещнал доста трудно с материал в това време. Това е портрета на Ботев, който рисувах в 4-ти клас. Това беше втората картина, която нарисувах с маслени бои. Доста смешно и наивно изглеждат нещата, които съм рисувал тогава, но пък огромна чест и за мене, за това, че моите учители в тези години са решили да запазят тези първи мои стъпки в живописта. Учителя, който пръв разпозна моя талант в училището, Керана Европова, още тогава запомних онова, което тя ни казваше, че не всичко, което е нарисувано, е изкуство. И не всички хора, които рисуват, са художници. А само онези, които успеят да внесат известна доза послания и да създадат по някакъв начин цел и посока в картините, така че да могат... О, Боже! Той Васко е тук. Точно разказва за вас, госпожо Европова, за това как вие отворихте очите ни, как ни накарахте да прогледнем и как ни накарахте да търсиме и да гоним слънцето на хоризонта. За това как света не е черно-бял, че няма идеално черно или идеално бяло, че винаги има нюанси. И това всъщност аз и до днес почвам и продължавам да търся в живота си. Васко като ученик беше примерен, дисциплиниран, много хубаво дете беше. И сега се сетих, Васко, не знам ти дали помниш, беше нарисувал за всеки от класа нещо като карикатурка малка. Помниш ли? Забравя се. Помням си. Аз на всичките тетрадки на моите ученици, особено съученици, особено тези, които стояха до мен, бяха изрисувани. Учителите по история, по литература знаеха, че аз в часа си рисувам и ме оставяха. Много, много. И винаги взимаше първа награда. Той е от много хубаво семейство. Много стабилно семейство и майката, като всяка майка, но тя беше много грижовна майка. И винаги до тогава водихме учениците да рисуват на асфалт с тебешери. Цветни тебешери рисуваха на 1 юни. И след това, като стана Васко вече в 4-ти клас, тя издейства и направи стативи.
И на стативите имаше картони заковани и всички деца от целия град в Лъжене беше винаги на 1 юни имаше изложба. Навсякъде. Да. Мен не беше много срам и затова помолих, ако може моя статив да го дръпна зад един голям бор, да се скрия, за да не ме гледат всички как рисувам. А неговата рисунка беше най-хубава. Тогава нарисувах и патрона на нашия град Вела Пеева. Вела Пеева дала името на Велинград. Също е завършила основното си образование в основно училище Христо Ботев. Нейният паметник се издига в центъра на квартал Каменица, точно пред църквата, в чийто двор се е помещавало килийното училище в началото на 19 век и на метри от сградата, в която днес се обучават децата от началния етап. А срещата в основната сграда на училището между учител и ученик е към своя край. Искам да благодаря първо за светлината, която донесаха в нашия живот, за възпитанието, което получихме от вас съвсем безрезервно и за огромната обич, която успяхте да раздадете на всички нас. Благодаря сърдечно. И аз благодаря. Жив и здрав да си. Още много успехи да имаш. Още много успехи. Дай Боже за всички българи. Основно училище Христо Ботев е дало образование на хиляди каменчани. Трудно могат да се изброят възпитаниците, тръгнали по пътя на учителската професия, лекарите, агрономите, юристите, инженерите, поетите и писателите, художниците, композиторите, изявените спортисти, икономистите и научните работници. В компютърната зала на училището събрахме 3 поколения от едно семейство, които споделиха своите спомени. Ангел Цикалов, дъщеря му Доротея, синовете Никола и Васил и техният дядо. Това училище ми е дало първоначалните знания, за да мога аз да продължа после нагоре да следвам. Моята майка и баща ми също са възпитаници на това училище. Имам разкази от тях, когато са почнали да пишат на пясък, после с въглени в старото училище, което е изгоряло. Постъпих в първи клас в далечната 1984 година. Тези 8 години дават старта, дават принципите, дават начина на работа. Когато човек от малък е закърмен с правилния начин на работа, правилния начин на обучение, дисциплината, това се отразява през целия му живот. Това е основата. Ние в това училище влязохме през 2014 година. Това не беше толкова отдавна. На мен най-големият ми спомен е когато влязохме всички през вратата. Ние тук бяхме само 2 паралелки, не 5. Минавахме под знамето и после как отидохме към другото, малката сграда на училището и как там започнахме и учихме много здраво и всички изградихме голяма основа за напред. От 1 до 4 клас любимите ми предмети бяха математиката и историята, както и човекът и природата. Там научихме основите на точните науки, които ми помогнаха за да продължа напред в физиката и всичките други предмети, които искам да уча и да развия напред в бъдещето. Факт е, че това училище съществува вече 200 години. Това не е училище, това е институция. В родовата ни книга е записано, че прабаби и прадядовци са го завършвали. Тук е завършил дядото на моите деца, моя дядо. Аз съм завършил тук. Децата ни учат все още тук. Надявам се и дълги години напред да съществува. Всичко това е благодарение на упоритата работа на целия учителски колектив, бивш, настоящ. Надявам се и бъдещия да бъде също така всеотдаен, защото училището го заслужава. Града го заслужава да има такова училище. Бяла спретата каштурка, свели пи отпред. Тука майчина Милувка сети край напред. Тука под лепите стари, неведнъж играх. Тука с весели другари, скачах и се смях. Къщичка на дните злати, кът се видя и за царските палати да бихте сведил.
Учителите и учениците са душата на основно училище Христо Ботев в квартал Каменица. Два свята, които всеки ден взаимно се откриват и обогатяват. През всичките 200 години в клас са влизали преподаватели с висок ценз и призвание, оставили трайни следи в живота на децата. Никъде няма толкова много любов, колкото в училище. И ние, учителите, имаме щастието да я попиваме, да отдаваме и да изграждаме личности с характер, мнение и способност да защитят своята позиция. Днес нашето училище празнува 200 годишен юбилей. Една изключително достолепна възраст. За мен това е огромна отговорност, истинско щастие да бъда в този колектив. Нашето училище навършва 2 века, история на вдъхновение. В това училище прекарах 35 години като начален учител и през тези години давах всичко от себе си, за да възпитаме децата преди всичко на уважение, любов към отечеството, към родината, доброта и взаимопомощ. За мен е чест да работя в това училище. Училище с богато минало, училище с бъдеще, защото бъдещето расте в него. За мен училището е мисия и чувство. Дълги години като учител разбрах, че и да имам стотици деца, които са грабнали частица от сърцето ми, то ще се зарежда с още и още. В миналото сме били шампиони в спортове, като шах за учители, спортни танци, плуване, спартакиада, спортен многобой, биатлон, лекоатлетическа щафета, в която 20 години подред сме били на първо място и тази година в чест на юбилея на нашето училище отново сме на първо място. Нашата цел е витрина като тази да изпълни цялото ни училище. Затова, моля, не спирайте да мечтаете, никога не се отказвайте и спортувайте активно, защото спорта е здраве. Какво е училището за мен? Труден въпрос. Може би всеки учител, който попитате, ще каже първо, че това е призвание. Да работиш с младите деца, които всеки ден те предизвикват, ти да предизвикваш себе си, да се развиваш, да се обучаваш, за да можеш да обучиш и тях, да можеш да отговориш на техните искания и изисквания, да можеш да ги направиш хора, предимно добри, но и все пак, които да успяват живота след това, с това, което им е дало училището. 200 години училище Христо Ботев е устоявало на бури, на политически промени, на житейски превратности и истории. Надявам се, че го чака едно по-светло и по-спокойно бъдеще. Директори на основно училище Христо Ботев през годините са били Мария Стойкова, Тодор Велчев, Георги Джуров, Атанас Стойков, Атанас Попов, Пейо Делиев, Заварин Маров, Петър Петров, Никола Маров и Екатерина Александрова. От 2009 начело на най-старото учебно заведение в северозападните Родопи е Мариана Байлова. И до днес тя продължава мисията на своите предшественици, а именно да съхранява българщината, традициите, културата и да възпита с помощта на своя колектив у младите хора дух на ученолюбие и уважение към миналото. Училищният екип, стъпил здраво на двувековни традиции, работи ефективно и ползотворно, за да можем да задоволим потребностите от съвременно модерно училище и училищна среда, която да отговаря на критериите на Европейския съюз. Стараем се постоянно да обогатяваме материално-техническата база, смело вървим към дигитализация на учебния процес, но не забравяме, че основната ни роля е да формираме човешкия фактор във всяко едно дете. Днес нашите ученици са достойни последователи на своите предшественици, стъпили здраво върху 200 годишна традиция, устремени към овладяване на технологична компетентност, готови за предизвикателствата на 21 век. През последните години изградихме заедно с родителите успешен екип от съмишленици и сътрудници с ясно очертана посока. Заедно всички, ръка за ръка, да бъдем добрият пример за нашите прекрасни деца. Вярвам, че ученици, учители и родители ще продължим да пишем с достойни дела историята на нашето любимо училище, за да бъде и пребъде
и през следващите векове.
Обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя.